Сега вие, които ме критикувате, разрушихте всичко. Демократи. Пътища без европари съм строил. Безплатно здравеопазване, лекар във всяко училище. Образование на световно ниво. Децата чисти, спретнати, спортуват. А сега какво е? Какви са децата сега? Храната? Вкусна. Истинска. Знаеш какво ядеш? Сиренето от мляко, саламата от месо. А сега какво е? Кога е мечтала България преди мен да светне цялата? АЕЦ направихме. ТЕЦ Марица Изток. Българите за пръв път почнаха да ходят на море. Кога е било преди това? Организирахме скромен, но достатъчен начин на живот, какъвто България до този момент не беше виждала. България след моето освобождане започна да се разграбва. Всичко това, което 3 поколения българи създадоха, се разграбва и продължава да се, за съжаление, продължава да се разграбва и сега. Защото кои са много богаташите? Те са 5 на 100. Останалото